Миналата седмица разработих две от колелетата. Фактически това е файла на малкото колело. Първо разработих голямото. Записах файла, направих някои промени и получих и малкото колело. Така че ако се завъртите около картината, ще може да установите, че съм горе-долу в параметрите, които са необходими. Днес ще се опитам да направя ето тази част, т.е. ето тази правоъгълна тръба, плюс ето тази, която е, ще приема, че е осмоъгълна, въпреки че добрият вариант е да огледаме изображенията. И аз ще отида в папката, в която работих. Само се извинявам. Ще ми отнеме известно време. Не е това. Може би по-добрия вариант е да погледна в... ето тук. Insert. Съответно Sketch. Само че за секунда. Да, Sketch Tools. За да видя папката, ще погледна ето тук. Sketch. Да. Мисля, че е в папката с продуктите, така че ще използвам Save As, E-Design 2 на десктопа ми. Окей, ще отида там и ще погледна E-Design 2, да. Ще погледна картинките за моята количка. Това изгледа отстрани. Завъртян изглед. Забелязвам, че тук имам тръба, която е отново четириъгълна, с един по-голям радиус в тази страна. Ще използвам почти подобна за свързване тук, или бих могъл да използвам и друга тръба. Тук ще използвам правоъгълна тръба, която ще ми позволи да създам моя детайл. Съответно, гледайки изображенията, бих могъл да преценя къде какъв елемент имам. Тук виждам, че този детайл би трябвало да достигне до ето тук, малко преди средата и съответно до ето тази част. Така че имам правоъгълна тръба, имам малко по-сложна форма. Ще ви покажа как се работи и как се създават такива форми, или т.е. да създам своя собствена форма на тръба, която да използвам при създаването на своите продукти. В тази връзка се връщам в SolidWorks и ще трябва да запиша този продукт, тъй като ще използвам картинката, ми е по-лесно да направя Save As и да направя не колело малко, а да кажем Frame 1 рамка, която ще бъде с номер 01, ако е необходимо да направя. Фактически това ще бъде ето тази кафявата форма, без пластмасовите детайли. Как ще направя нещата? Първо ще си изтрия всички неща с изключение на изображението. Ето тук. Ще ги посоча и ще ги изтрия as to all. Съответно този скетч ще го изтрия и него. Остана ми само картинката и в тази връзка ще създам своята тръба, която ще тръгне ето от тук нагоре до ето тук. Като за целта ще направя една линия, която ще играе ролята на това, което искам да създам. След това ще направя една 3D скица, като ще се върна ето тук отново и ще се опитам да разбера дали имам някакъв наклон навътре, но забелязвам, че го нямам този наклон навътре и съответно ще се направя, ще използвам една правоъгълна тръба, която ще изиграе ролята на този укрепващ елемент. Така че започвам да създавам този елемент, като бих могъл да го направя и в Sketch 5, който ми е скицата. Мога да го отворя и да го стартирам. В случая може да използвате и друго изображение. Сега в ситуацията, в която съм, ще избера първо
ето тази точка, т.е. изчертавам средната линия, като на по-късен етап ще я прецизирам чрез оразмеряване. Приемам, че обекта ми ще бъде до ето тази зона, а в него ще влезне пластмасови детайл. Същото се отнася и ето тук, като визуално нагласям линията си да стигне до този момент. Оттам насетне ще използвам оразмеряване, при което ще използвам 107,5 като начална точка и съответно ще направя отместването 121 мм. По този начин хванах тази точка, сега ще хвана и ето тази. Отново оразмеряването е, тук ще кажа, че съм на 570. Малко ще удължа, за да получа някакви точни размери. Добре, че сега посочих линията, а не исках да посоча линията, да. И тук ще кажа, че съм на 300 мм. Само, че не на 30, на 300. Така, имам създадена тази линия. Ще трябва да създам и тази нагоре, която ще ми трябва в последствие. Така че отново отивам ето тук и изчертавам до ето тук някъде. След това отново си избирам линия, която ще изчертая в средата на ето тази тръба. И съответно ще се опитам да я прецизирам чрез задаване на някакви размери, някакви ъгли и така нататък. Като в случая е възможно да допусна и някои малки неточности. Примерно ето тук имам едно разстояние, което ще кажа, че е около 72 мм. Съответно ще задам някакъв ъгъл, който също ще се опитам да го задам точен, да кажем 80 градуса. В случая обаче по-добре да е 81, тъй като отидох настрани и ще задам дължината на тази линия 240 мм. Виждате, че тук леко настърчам пластмасовата част, така че ще намаля на 236 мм. Още насърчам. Така, сега вече съм окей. Следващото нещо, което ще задам, ето това разстояние между тези две точки. Самото размеряване ще бъде, да кажем, около 196 мм в този край. И ето тук в този край също ще, ще оразмеря самата линия от тук до тук, като ще се опитам да задам размер успореден, нека да бъде на 200 мм. Сега възможно е да съм допуснал някакви грешки. Ще се опитам да измеря тази линия, за да съм сигурен каква тръба да използвам. Казва ми, че е около 36 мм. Ето тук виждам тези 35,5, значи 36 мм. Ще приема, че това е 36 на някакъв по-малък размер в рамките на около, да кажем, 25-30 мм. Така че ще приключа с скицата, тя е в пространството и сега ще изградя тези тръби. В случая имам една правоъгълна, втора по-тясна правоъгълна, ще се ориентираме ето от тук, въпреки че може да приемем, че има и формата на ето тази тръба. Като тази тръба ще ви покажа как може да си структурирате своя собствена тръба и съответно да я използвате в Weld Metal проектирането, освен тези, които има в ISO стандарта на програмата. Така че тази ще приема, че е 35 на около 20. Тук ще приема, че ще бъда в рамките на около 25 мм, съответно ще изградя формата. И тук ще използвам една правоъгълна, която ще бъде примерно 10 на 20 мм.
или малко повече, това ще го видим в последствие и ако е необходимо ще го редактираме. Първото нещо, което ще ви покажа е как да си създадете свой собствен профил, откъде да вземете профилите, с какво разширение са. Профилите обикновено се намират, в зависимост от версията може да има малка разлика, но на 2014 в Local Disk C или в диска, в който е операционна система, където се намират Program Files. Ето тук имаме програмни файлове 86, ние ще търсим програмни файлове, които са без 86 и ще потърсим SolidWorks Corporation, след това ще потърсим SolidWorks, само че не е този SolidWorks, може би е този, да. Тук ще потърсим Language и ще влезем в English. Когато влезем в English, ще видите, че има една папка Worldman профили. И тук имаме Unsinch и ISO. Фактически, в ето този път, програмни файлове, SolidWorks Corporation, SolidWorks, Language, English, Worldman профил, ISO и Rectangle Tubes. Това са нещата, които можем да използваме. Примерно, понеже на мен ще ми трябва две тръби, аз ще си изкопирам първо и ще си направя тръбите, които са ми необходими. Какво правя? Копирам файла и го поставям някъде в друг файл, да кажем в D-диск, сега ще си го оставя. Като разширението е sld.lfp, което е файл, който е свързан с профила. Този файл може да бъде отворен с SolidWorks. Затова го сложих на място, където лесно ще го намеря. Примерно ще отида на локален диск D, и ще си отворя този, който е 50 на 30. Бих могъл предварително да го редактирам, примерно да кажа, че това е примерно 35 на 20 на 1,5. Като редактирането е важно в смисъл, че в последствие, когато използвате и създавате някаква таблица с Wellman Cuts се нарича, или с извеждане на тръбите, хубаво името на профила ви да съвпада с това, което действително ще бъде. Влизам в профила си и влизам и го редактирам. В случая радиуса, на който ще избера тук да бъде, ще избера да бъде 3 мм. Ето от тук ще оправя дебелината, която казахме, че е 1,5. Казахме, че тук имаме 35 мм. Съответно тук казахме, че имаме 20 мм. След като съм приключил с този профил и съм оправил неговите размери, го записвам. След това казвам, че искам да го запиша Save As. Тук е в Library Flat Part. Ще го запиша по друго име. Примерно ще го запиша 20 на 10 на 1 мм. И ще го редактирам отново. Тук имам само един скетч, който използвам. Не променя нищо друго, освен да кажем закръгления някакви. Примерно сега ще кажа, че закръглението ще отиде 2 мм. Нарочно правя по-големи закръгления, защото изглеждат по-добре в случая, в който ще ги използвам. И казахме, че това ще бъде 20 на 10 мм. Ако е необходимо, в последствие ще влезем и ще променим размерите 20 на 10 по 1. Това ми е за втория профил. Отново го записвам и сега ще трябва да направя един трети профил, който ще го наименувам примерно New колко страни? Ще бъдат 6 страни, 6 Site, като размера му ще бъде 20 мм. Ще му бъде широчината, дължината ще му бъде, да кажем, 30 мм. Ако е необходимо на по-късен период, ще променя тези профили. И сега ще трябва да влеза в тази скица. Като се стремя, фактически това е точката, центъра на профила, който профил ще, фактически профила ще се разпростре по линията, по тази централна точка. Така, на мен ми е необходимо да създам 30 на 20 шестостен, който обаче да бъде малко сплескан, така че аз тук ще си изтрия всички неща,
и ще остана само с нулевата точка. Като ще премахна абсолютно всички елементи, с изключение на нулевата, бих могъл да се опитам да използвам ето този полигон. Само че при полигона нещата са малко по-сложни, така че аз ще използвам линия. Като първо ще изчертая външната част. Така. Тук ще поставя една осева линия, която ще кажа, че искам да бъде средата. Тук ще бъде хоризонтално. Ще създам още една осева линия, която ще ми направи продукта в вертикална посока. Така че ето този елемент го посочвам и казвам, че искам да ми направи mirror. След това посочвам ето тези два елемента и тази осева линия, отново правя mirror. Следващото нещо, което ще направя, тъй като имам дебелина 1 мм, ще направя първо офсет навътре с 1 мм. Сега мога да го направя и след като направя някои закръгления, ще използвам филет и радиус на закръгление поне 2 мм навсякъде. Впоследствие ще видя дали нещата са окей. Тук има ето дефект имам малък, който ще трябва да поправя преди да приложа и там закръгленията. Проблемът не ми е ясно защо ми се получи, но не трябваше да стане така. Но както и да е, първо ще свържа тези точки и след това ще направя отново филет с размера, който имах. Имам някои грешки, които ми дава продукта заради огледалното копие, което използвах, което не е много добре, но както и да е, ще направя оразмеряване и ще кажа, че от тук до ето тук имам 20 мм, а от ето тази точка до ето тази точка имам 30 мм. Сега тук профила ми все още не е окей. Ще проверя какво. Ето тази не ми е вертикална. Е един от проблемите и съответно ето тук имам някакви дефекти. Може би е хубаво да изтрия тази линия, защото имам сериозни проблеми с мира. Добре, ще изтрия всичко от лявата страна. Сега тук имам нещо, което не ми харесва. Така, поглеждам пак надолу. Така, това е 30. Окей. Ще избера всички тези елементи от тази страна. Плюс ето този елемент. Ще направя mirror и съответно ето този елемент, за да получа затваряне. Така, имам затварянето. Сега, какво не ми се получава? Загубил съм един от размерите. Така. Ще го размерявам. Така. Какво ми бяга? Този радиус е окей. Тук имам предчувствието, че този елемент ми избяга от тук и ще го хвана по този начин. Така. Тук имам малко разминаване, смисъл не толкова разминаване, колкото ще се опитам да хвана ето тези точки. Ето това място, където ще го кажа, че е 10 мм. Виждам, че дъгите ми
не са оразмерени, ще трябва да отида и да ги посоча, че са с ето този радиус. Сега вече скетчът ми е окей. Ще направя офсет на всички тези елементи. Като винаги се стремете радиусите външните да са с такъв размер, че при офсет от 1 мм, ако както в случай имаме 2 мм радиус на закръглението на профила, да не се получи от вътрешната страна някакъв много по-малък профил при офсет, защото навън виждате, че всичко е окей, когато кажа, че това е 1 мм и съответно е навътре, тук да не изчезнат закръгленията. Имаме този профил, единственото, което установявам, може би е, че профила ми е доста по-широк, да кажем, сега ще го запиша и като ще използвам Safe Pass, ще знам стойност 36 мм на 20. Ако е необходимо в последствие, ще го редактирам. Така че имам тези профили. Сега, след като съм ги направил профилите, ето този няма да го ползвам. Ще го изтрия и ще взема всички тези профили, които създадох. Дори ще ги махна и ще отида отново в C-диск, програмни файлове, билото на кирилица и на латиница, в SolidWorks. SolidWorks при мен има, понеже инсталации може би две, но SolidWorks 2 ми е ОК. След това отивам в Language, отивам в English, отивам в Wellman Profiles и ще се създам една нова папка тук. Ще я наименувам Design, за да мога по-лесно да открия профилите си. Понякога може да попитате, да бъдете попитани дали тези профили да се копират там, че нямате администраторски права и така нататък. В случая това не е толкова важно. След като съм правил скицата и понеже тя е 2D, ще създам вече самите профили. Ще отида в... ето тук сега нямам Weldment, ще го визуализирам като кликна ето тук и го включам. Сега вече го имам. Ще стартирам Structure Member, ще си избера стандарт ISO. Тук от Type ще отида в папка Design и ще си избера 35 на 20 на 1,5 и ще го задам на ето тази тръба. Сега в случая тя може да бъде завъртяна хоризонтално или вертикално. Ако нещата не са добре, бих могъл да използвам ето това нещо като завъртане, да задам 90 градуса. Казвам ОК. Има моята тръба, горе-долу размера е окей, ще продължа да работя с нея. Друго какво е важно, може би тръбата ми в този си край е малко надолу, така че ще я редактирам, ще я повдигна тук с, да кажем, плюс 1,5. Тоест използвам и картинката, за да усетя визуално нещата дали са окей. Сега тук ще използвам онази тръба, която направих шестостенната тръба. Така че ще стракирам нов Structure Member. Ще посоча ето този елемент и ще използвам не 30 на 20 на 1,5, ще използвам New Side тръбата. Като съответно пак поглеждам на къде е завъртяна и ще използвам отново завъртане на 90 градуса. Единият вариант е, т.е. основният вариант е да използвате именно по този начин завъртането на тръбите или чрез Mirror, ако това не е тръба, е профил, да кажем L профил или U профил. В случаите, когато мога да въртя тръбата, използвам ето тези 90 градуса. Да не забравяме, че тръбата тук прониква, ще я променим. Нов Structure Member. Стартирам всеки път нов Structure Member, защото използвам различни профили. Примерно сега ще използвам 20 по 10 и ще го задам ето тук. Отново е необходимо да го завъртя. Отивам и изписвам 90 градуса. Виждам, че профила ми, който е 20 на 10, не е много коректен.
По-малък е, но аз решавам да го запазя. И следващата ми стъпка е да си скрия примерно този скетч, който имам, ще го скрия и ще скрия тръбата, като по този начин ще се опитам следващата ми стъпка да използвам командата trim, за да премахна излишните материали, защото вижте как тръбата ми прониква тук долу. Съответно изрязването ще бъде, мога да използвам и body, мога да използвам и face. Примерно тук ще има body to trim, ще използвам, това ще бъде тялото ми първото, което ще изрежа, и съответно ще използвам тела, или в случая мога да използвам две, да знам, че тези двете ще бъдат изрязани спрямо face, ето този face, като тук ще премахна в долната част елемента. И сега ми остана само да почистя ето това място, като за целта ще използвам отново trim, ще посоча ето тази трава, а тук ще използвам body. Не използвам face, защото тялото ми е доста така с сложна конфигурация, и вижте какво се получи, т.е. вече имам травата, която мога да използвам за целта. Плюс това, тази тръба в момента е под наклон, т.е. тя е почти готова за сглобяване, тъй като в процеса на правене аз избрах да създам наклонена линия. Следващото нещо, което ще създам, е да създам някои от пластмасовите елементи и, да кажем, предното захващане на колелото. Така че все още имам достатъчно време, за да го покажа това нещо. Така че записвам си този детайл. На по-късен етап ще вляза и ще изтрия всички, или ще ги потисна ето тези picture, за да не се получи така, че когато започна да правя своето assembly, да получа някакъв проблем. Сега ще ви покажа как ще избира материал и ще ви покажа как ще се опитам този материал да прилича на този, който е на картинката. Първо ще се избира да се виждат само ръбовете, после ще кажа, че тази картинка, която използвам тук, т.е. сега е видима, после ще я скрия. И какво ще направя? Ще стартирам, първо ще избера Plain Carbon Steel, който имам. След това обаче ще отида ето тук и в Appearance, вместо да използвам Plain Carbon Steel, ще избера Edit Appearance. Т.е. материала ще си остане, но аз бих могъл да сменя цвета, като смяната на цвета може да стане, като избирам ето от тук някакъв цвят, примерно прилича ми много на ето този. Да, ще кажа, че е този. Ако имам нужда от някакво допълнително редактиране, мога да използвам тези скали, които са свързани с RGB цвета, и да получа желание от мен цвят. Но приемам, че това е горе-долу, отговаря на цвета. Ето този цвят ще оставя. Съответно ще се върна ето тук отгоре, ще кажа, че скицата искам да бъде скрита. И това ще бъде моята дясна част. Фактически ще я използвам за лява част на моя продукт. Като ето тук ще изградя пластмасова част, която ще играе ролята за свързване. Ще използвам същия профил, за да създам вътрешната част, която ще влиза в тази тръба. Ето тук ще създам моя детайл, който ще бъде с размери вътрешният, понеже имах 20 на 35, вътрешният ми е 17 мм. И тук имам 32 мм, тъй като по 1,5 от 35 махаме. Така че първото нещо, което ще направя, е да запиша този детайл. Сега тук ще се изхитря, че ще запиша тази пластмасова част и ще насъздам тази пластмасова част в този край, като ще използвам нова картинката, но ще си оставя и ето този скетч да бъде активен, само ще премахна Structural Member. В този аспект ще запиша файла и ще кажа Save As,
не frame 1, тя се остава, но ще използвам примерно пластик part 01, като на по-късен етап ще създам и пластик пластик part 2 и съответно ще имам и още няколко детайла, един в тази част и един тук за спирачката, плюс нещата, които са свързани с дръжки, спирачки и така нататък. Така че сега ще се изтрия всички тези неща надолу. Ще си визуализирам скицата. Отново ще се обърна в тази посока и ще избира да направя един детайл пластмасов, който ще го започна от ето тази точка. Ще направя една дъга и съответно след това ще направя самия детайл, като ще използвам за целта функцията Loft. Тук ще се съобразя с това, че някъде до тук се намира тръбата ми. Виждате, има леко разминаване, но това в случая не е толкова важно. Ще стартирам нова скица, отново в Right Plane-а. И ще използвам тази точка, за да създам една дъга. Съответно, ето тук ще я сложа в средата и ще се опитам да създам тази дъга. Последния начин, тук ще имам някаква тангенциалност. Съответно, ще се опитам ето тази точка така да я сложа в средата. И съответно, малко ще предвижа нещата. Сега ще оразмеря дъгата. Профила, който ще използвам, да кажем тук е около 30 мм и съответно трябва да дам края на ето тази точка. Един от вариантите е да окажа спрямо тук, другия вариант е да окажа каква е дължината. Ще избера тази и тази точка и ще задам, че това е някаква дължина около 56 мм. Това ще бъде моята линия за път, а в тази равнина тук ще създам самия профил. Като профила ще го съобразя с тръбата или мога да създам профила си ето тук и този профил впоследствие да му направя някакъв лофт. Преценявам, че ще ми бъде по-добре да го направя ето тук. Поради тази причина, след като приключа с тази скица, и я имам, ще избера ето тази точка и ще избера ето тази линия, ще отида в Futures, в Reference, ще избера Plane. Тъй като имам точката и линията, той ще ми предложи перпендикуляр към тази линия, ще кажа OK. Ще се обърна срещу тази, само че ще трябва да направя невидима и съответно да вляза в тази, да се обърна към тази точка. Съответно, ето тук ще направя, че това не е видимо, само ще използвам този скетч. Това е горната точка, в която съм. И ще създам първо един елемент, който ще бъде като правоъгълник. И ще използвам даже ето този... Само ще ме пита за равнината, посочвам равнината. Посочвам ето този правоъгълник. Ще го размеря, като ще кажа, че това ми е 17. Тук ще имам размер 32 мм, мисля, че беше. Това е вътрешната част. Съответно, тук имам самия детайл се движи надолу. Ще трябва да хвана нулевата точка и ето тази и да кажа, че съвпадат. Понякога се получава този дефект. Ще направя закръгление
Закръглението би беше 3,5, значи това ще бъде с 1,5 на вътрешния. Някои неща човек трябва да ги запомня или ще трябва да ги проверява. Правя закръгления с 1,5 и ще направя един офсет на този контур. Първо ще направя влизане с около 15-20 мм назад, преди да направя това завъртане по пътя. Така че ще направя офсет, като за офсета ще използвам контура. Посочи само едната линия, той включи цялата верига. Ще използвам навътре за дебелина на детайла. Или мога да го направя с шел, нека да го направя с шел, ще бъде по-добре. Така че избирам да направя фьючер, който ще бъде Extruded Boss, но ще бъде в обратна посока, да кажем около 16 мм назад. Окей. Материала обаче ще го променя, няма да бъде Plain Carbon Steel, а ще бъде някаква пластма, в случая ще използвам Rubber, като ще проверя тук дали, имам гума. Съответно ето тук ще кажа, че искам да направя Shell и дебелината на този елемент ще бъде с 2 мм и ще премахна ето тази повърхност. Така, той ми съобщи, че има някакъв проблем с ръбове. Предполагам, ето тук се е получил дефект някакъв. Може би по-добрият вариант е да се върна и да направя шел да бъде с 1 мм дебелина. В случая това не е толкова важно, защото за нас ще бъде визуално, по-важно визуалното представяне. Стартирам нова скица, конвертирам външния ръб, съответно конвертирам и вътрешния ръб. Това ще бъде елемент, в който ще изгради моята конструкция. Долния край ще трябва да затворя обаче, което ще направя в самия край. Имам пътя, имам и скицата. В този аспект ще използвам SwiftBoss Base. Първо ще посоча скицата си, после ще посоча пътя и той ще ми създаде самия детайл. Сега тук допуснах една малка грешка, но ще се върна и ще я поправя. Трябваше да увелича размера, така че в тази скица, където хванах този ръб, този елемент ще го направя помощен, но преди да го направя, в двата случая ще трябва два пъти да селектирам. Ще му направя офсет с 1,5 първо, за да се изравни с трабата и ще конвертирам ето този ръб в или ще го изтрия, или ще го конвертирам. Аз ще предпочита да го конвертирам в помощна линия. Така. For construction, само тук не съм сигурен дали е for construction и би трябвало да сработи. Като по този начин създадох материал, който има вътрешна част, има и външна. И сега ще затворя в долния край, като самото затваряне ще бъде чрез конвертиране и ще създам в средата на този елемент един отвор. За да го създам, най-лесно е да използвам една осева линия и да хвана тези характерни точки, за да мога да бъда в средата на този обект. Така. Ще оразмеря случая, ще кажа, че е около 10 мм, това ще бъде за 10 е много, 8 мм ще бъде отвора за елемента, който ще
създам. Сега тук има един тънък момент, че ако не използвам ако искам да се получи добро затваряне, ще трябва, освен тази скица, която създадох, да не я направя с екструд, защото ако направя екструд, няма да мога да получа добър резултат. Поради тази причина, следващото нещо, което ще направя в Right Plane, ще стартирам нова скица, ще си хвана ето тук пътя и ще го конвертирам. Като ще застана срещу скицата и съответно ето тук ще си направя една линия помощна, която ще използвам за да направя отсичане. И за да бъде всичко ОК, ще използвам Centerline, без да изпадам в някакви подробности. Искам да вляза навътре с някакъв радиус, да кажем в рамките на около 3 мм. Обаче тук има един тънък момент, ще трябва да се върна и да премахна този отвор, но както и да е, избирам си трим и премахвам излишната част. Този отвор обаче ще го направя, т.е. ще го редактирам. И няма да го използвам. И ще направя затварянето чрез Sweep. Като използвам Sweep, посочвам първо пътя и след това посочвам, т.е. първо шейпа, после посочвам пътя. Това е пътя ми, а това е контура ми. Като по този начин самото затваряне е ОК. Ще направя закръгление на този ръб в рамките на с филет на в рамките на 2-3 мм. Не ме пуска. Това е, обаче е много, 1 мм. И следващото нещо е да пробия отвора си, който имаме ето тук. Ще създам една окръжност. Или може би първо е хубаво да си направя помощната линия отново. Не, аз влязох някъде. Сега тук може да леко да фантазирате, без да се притеснявате от резултатите, но нека да се покажа нещата вече с ръбовете, защото не се ориентирам. Ще създам една окръжност. Така. Ще използвам, за да отрежа, само че UpConnect ще направя, и ще използвам този цилиндър, който искам да бъде вертикален. Не проследих това, което търсех на по-ранен етап, и това може да кажем, че е част от пластмасовия ми детайл. Сега ще си включа ето това изображение, ще погледна перпендикулярно към него. Тук има малко по-голямо извиване. Мисля, че това ще ми свърши достатъчно добре работата. Тук може би е необходимо леко да завъртя ето в първия суит, който имахме. Забелязвам, че точката, както съм я задал, не е в много добро положение. Ще използвам друга хитрост, тъй като искам да я накарам да бъде
тангенциална към вертикална линия, като по този начин тя ще слезе малко по-надолу и се изравни. Така, създадох този детайл, той е малко по-различен от действителния този, който имам, но е съобразен с тръбата, която създадох. Сега остава да направя ето този детайл, който имам тук. Този детайл фактически представлява една скоба, която има ето тук своя кръг, така че поглеждайки насам установявам, че кръгчето ми не е много добре, така че мога да отида в първата скица и да задам по-голям радиус от този, който имам, да кажем 12 мм. И се надявам вече той да е по-окей. Да, той е по-добре. Сега ще създам един детайл, т.е. следващия детайл, който ще играе ролята на